Здравейте, уважаеми зрители и читатели на актуално.com. Вие сте със студио Актуално, аз съм Спасяна Кирилова. Отговори ли предизборната кампания за парламентарния вот на 27 октомври на очакванията на избирателите? Възможно ли е бъдещият парламент да излъчи стабилно правителство? И дали краят на политическия фактор ДПС, след като то се разцепи на две ДПС-та? Отговорите търсим с политолога и преподавател по политически комуникации в Нов български университет, професор Росен Стоянов. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. За кого е разговора, ако не е за един преподавател точно по политически комуникации, за кампанията? Състоя ли се въобще, професоре, някаква политическа комуникация по време на тази кампания? От една страна много се радвам на подобен тип опити за кампанийност, защото те влизат в уроците за това как не трябва да се прави връзката между управляващи или заявяващи, че искат управлението, и онези, които са потенциални техни избиратели в предизборна ситуация. За пореден път, кой ли вече, изпуснах им бройката 6-7 в рамките на само 4 години. Казвам го със съжаление, защото се оказва, че въпреки многото заявяващи себе си като компетентни, поради натрупването на голям практически опит в сферата на правенето на кампаниите или на консултирането на политици, за пореден път сме свидетели на вяла кампания, на кампания, която разчита само единствено за активиране на онези, които наричаме в политологията твърди ядра или електорат, и в никакъв случай не приема необходимостта от директен, имам предвид в живо предаване, в национален ефир, сблъсък между лидерите на отделните политически партии. Дебатите, както и да ги наричаме с истинското ми име, характерно за Съединените щати, или това, което в България правим като дебати, се реализираха, нека да не се обиждат колегите, от пратеници. От какво друго да е? Втория ешелон и в последният, поне обявен за такъв ден за дебати, да, имаше и лидери на политическите сили, но лидери като излъчени и участвали в управлението на държавата, а не като лидиращи вътре в партийните структури. И какво чухме в последна сметка? Те фактически си говореха помежду си, но не с електората. Аз останах с такова впечатление. Точно така. Абсолютно съм съгласен с вас. Ние го наричаме дискурс, т.е. един задочен разговор с избирателите, който потребява възможността на диалогизиране с опонента и отскача от него с цел да направи директна връзка с онези, чиято подкрепа се търси в крайна сметка. Да отправи послания, да обещае или да появе ангажименти по-скоро, какво трябва да бъде свършено и какво трябва да се поправя. Погледа в бъдещето, онова, което лично аз смятам за особено позитивно, още повече с оглед на спадащото доверие в демократичните процедури, изразяващо се в ниския избирателен вот последно време, липсва се също така. Надявахме се на отрезвяване, защото предпоследната и предпоследната кампания бяха характерни с много негативитет, с много директни черни нападки, но това отрезвяване като че ли се превърна в една особена, меко казано, лековатост на посланията, там където ги имаше, именно защото смятам, че така наречения политически елит вече особено сигурен, че поради липса на ограничения в законите за легитимност на изборите ще бъде в управлението така или иначе, независимо от абсолютния брой гласуващи. И независимо от абсолютния брой политически партии, които ще влязат, били те 7 или 9 в парламента, както казва социологията, но не останахте ли с впечатление, както сполучливо се изразиха мои гласуващи приятели, които с огорчение следяха кампанията, че те правят в момента сухи тренировки, как ще правят коалиционни преговори след това? И какво за Бога е равно отдалечен премиер?
или равно приближен, както се чу на дебата тази сутрин, или на опита за дебат. Крайно време тези преговори и сключването на споразумение да бъдат преди избори. Защото се оказва, че колкото и опити да се правят, колкото и схеми да се мислят, колкото и екзотични предложения, включително на вас, спомняте си, така наречената ротация, да се предлагат на политическия пазар, те не успяват да бъдат устойчиви. Затова съм склонен да се съглася, че този път като че ли се случва едно подаване на ръка, сменливо отблъскване за сега, поне защото едните са малко по-активни, другите, може би на втори, трети покана за танц ще кандисат, както казва българския народ. И след това ще стане характерното за съвременната европейска демокрация, а именно там, където не е възможно абсолютно мнозинство, предварително да се сключват пактове, споразумения, коалиционни договори, за да може избирателите да знаят точно, прогнозируемо, устойчиво и стабилно какво ги очаква след изборите. Хората очакват да има стабилно правителство, но то ли им е най-важното? То ли е най-важното и изобщо възможно ли е след този седми парламентарен вод 51-я парламент да излъчи такова правителство? Ако позволите, ще разделя въпроса ви точно на две, както вие го зададохте, в две части. На първо място, дали на избирателите им необходимо правителство. За последните 4 години всеки един от нас може трезво да прецени дали му беше необходимо някой да го управлява отгоре, дали неприемането на дадени правила, наредби, разпоредби, закони, все едно и промени, или приемането на други му попречи или повлия положителен смисъл на думата. Аз лично смятам, че все повече сме си себедостатъчни. Държавата върви по инерция. За съжаление, го казвам в политически смисъл на думата. И това предопределя началото на края на настоящия политически елит. И тук вече, втората част на вашия въпрос, ако позволите, не е възможно ли, не може ли, трябва да има правителство. Защото... Обаче как? Ако мислим, че без да имаме редовно правителство някой навън, извън рамките на България, европейски структури, НАТО, партньори, евроатлантически, както и да ги наричаме, и на Запад, но и на Изток ще ни приеме на сериозно, дълбоко грешим. Въпросът как е въпрос на формулировка, на комуникиране на аргумент пред избирателната маса, за да няма големи вълнения по улиците, най-вече. Но от друга страна, лично заравяне на тумахавките, на личните нападки, в някакъв смисъл на думата отказване от носталгията за тази тотална абсолютна справедливост, която мечтаят едните, или абсолютното изчистване и спиране, за което мечтаят другите. Да го кажем така, както има някои държави в Европа, които направиха упрощаване на минали грехове, за които се оказва на практическо основа, че не е възможно. Сега е момента да ви питам за двете ДПС-та. Да. Отговорихте ми, благодаря. Ще се самоунищожат ли двете ДПС-та, Доган и Пеевски? И дали край на тази епоха? На епохата на задкулисието, на обръчите от фирми? Наистина трябва да видим резултатите от тези избори, след което трябва чрез научни методи, статистика и социология да се установи избирателната маса на двете части, къде може да бъде определена като реално гласували, като подкрепени и мотивирани допълнително по едни не особено законни начини, и да сложим все пак ръка на сърце и да си признаем нещо. Основната част от електората на ДПС до момента беше на етническа основа, на религиозна също така, и обособена в локални измерения в дадени части на България. След като получим резултатите, трябва да се направи много внимателен анализ. Лично аз съм скептичен, че тези, които не могат да говорят на буквално майчиния език на основния електорат на ДПС, ще могат да победят или да направят онова, за което си мечтаят. Прогнозите са, че етническия вод
при ДПС. След това разцепление ще стане граждански вече. Приемате ли това? Труден избор, както е за всички нас. Не избор единствен, това са нашите, защото те са носители на нашия майчин език и на нашите ценности, а защото тези, които ще бъдат предпочетени, трябва да носят някакви послания, каквито за съжаление не излъчиха повечето партии, но приемате ли, че вота може да стане от етнически граждански? Има едно такова тежнение, но то е по-характерно за обяснението на ситуацията от едната фракция, нека така да го кажем, към момента, която твърди, че няма да се занимава с някакъв допълнителен етнически вот, нека така да кажа, основно обвиненията там са, че визират ромското така, по-активно или активирано господателно тяло. По-скоро те заявяват, че не, ние сме новите, младите, а младите пък искат наистина някакъв вид промяна на установеното, на статуквото. Сега да видим резултати. Наистина е изключително трудно се прогнозира, защото е много специфична тази точна аудитория, когато се правят и терени. Не винаги сме сигурни, че данната, която се получава, се анализира преди вота, особено в този нажежен момент, е правдиво представена на реалността. Много ви благодаря, професор Суянов. Ще се видим след изборите, да видим доколко ще се оправдаят нашите прогнози. А вие останете с актуално.com, за да бъдете винаги добре информирани.